Търсете го, защото те гази! Търсете го, защото те гази! Здравейте! Извинявам, че ти прекъсна вихрения ми танц, но можете ли да ни разкажете какъв е повода по бял ден да играете ръченица до едноправената мелница или защо само двамата играете? Защото го предизвиках и предложих да се надигравам. А какъв беше облогът? Ако тя ме надиграе, да й дам ето тези жълтици. Ако аз се надиграя, да ми стане жена. Много интересен облог. И в крайна сметка кой печели? Естествено, че аз и след малко я отвеждам вкъщи. А какво ще стане с мелницата? Дяла корчаната му мисли, аз си намерих друга. Благодаря ви много, че отделихте от времето си за нашата телевизия. Желая ви щастлив семейен живот и много деца. Ти ще правя сватби и ще дия. Ей, Христина си намери майстора. А пък аз кога ли ще си го намеря? И на тебе ще ти дойде времето. Здравейте,